Ексклузивна оферта за ремонт на вашия покрив. Само сега може да се възползвате от специалната ни цена от 30 евро на квадратен метър. Ремонтираме както скатни покриви с керамиди, така и плоски покриви на жилищни блокове и сгради с хидроизолация. Изберете сигурността и качеството. Елит Строй ЕООД е утвърден лидер в сферата на покривите. Предлагаме сигурност, прецизна работа, качествени материали, достъпни цени, договор и гаранция. Работим в цялата страна, по частни и обществени поръчки. Изграждаме нови покриви на конкурентни цени, с качествени материали и гаранция. Изработваме и всякакви видове дървени навеси. Не отлагайте ремонта, това води до допълнителни разходи и проблеми. Възползвайте се от промоционалната оферта за ремонт на покрив. Заявете оглед и оферта на телефон 0879 08 58 90 или чрез контактната форма на нашия уебсайт. Изберете сигурността и качеството. Елит Строй ЕООД.